Каква е разликата между психиатър и икономист? Означава, като ти кажа, пий си хапвате, дръж се нормално, прави нещо, ако не можеш да си направиш един ремонт, примерно сега ще ви кажа колко съм свеж в момента. Свеж съм, защото ако ми кажете, ви сте напълнял, аз съм напълнял, естествено, какво да ви кажа друго. Така е, напълнял съм, защото съм хапвал. Като хапвате, имунната система се увеличава, между другото. Какво означава психиатър? Психиатър означава да се стегнете и да правите едно и също. Лечението означава да се лекуваш. Оти се лекуваш почти няколко книги, ще се оправиш цветни крошката. Оти напиши нещо, разходи с мис колелото, 100 пъти, хареса някаква жена, бъди с някаква жена, имаш ли приятелка, нямаш ли приятелка. Направи нещо. Но знаете, че някои хора понякога го приемат доста странно. Психиатър какво означава? Да имаш медицинско образование. Означава да имаш опит, означава да имаш образование, означава да имаш кабинет, означава ясно и точно да те знаят, означава да си точен спрямо човека. Означава, че като спиш хапвайте, спиш хапвайте. Но знаете ли какво означава злоупотреба спрямо мнението на хората, спрямо различни длъжности на частно, държавно, общинско, смесен тип характер? Означава да имате скучни вече мнения, кой е луд, кой не е луд, дали съм луд ли? Еми, да не съм спечелил едно левче, означава, че като нулев икономист, какво означава? Мислите, че това е театър или не, или шоу, не е театър, не е шоу, но ще ви кажа нулев икономист какво означава. Нулев икономист означава да имаш някакъв финансов ресурс, примерно 5 лева на ден, да си кандидат служител или не е служител спрямо областта. Ако работите в друга област, но същевременно правите нещо друго, то може да бъде допълнителен доход. Същевременно да имате график, работен график, който да е нула. Какво означава нула работен график? Означава, мога да ви кажа, че съм бил свидетел на много разговори на хора, които нямат и 16 години, 18 години, че аз ти плащам. Тоест, какво означава? Означава, че и учениците, и студентите имат приходи някакви, но същевременно да са с по-малки приходи. Какво означава стана? Стана означава да се направи много проекти. Примерно, има хора, които произвеждат автомобили. Много са добри в рисуването и графисването. Графит, какво означава графит? Не и убит, и нали, графит, бит, убит, не означава нещо лошо, означава да харесаш себе си, примерно. Има хора, които, примерно, в пътната безопасност са го приели като безплатно, не безплатно, ами безплатното и не безплатно в пътната безопасност, понякога трябва, освен като представяте себе си и много груп от хора, като правите нещо, трябва да предлагате и сертификати на обучение с добро име. Как се изгражда едно нулево име? Аз съм нулев човек, нулево име, пък същевременно да съм създавал сертификация на нула според образованието на български език, но същевременно съм казал френски, немски, италиански, английски и руски и езици да са ти леко кръгла нула, но същевременно да изчакваш момента по какъв начин двоязичен език. Двоязичен език, двоязична книга, peace, мир, означава да вземете на френски двоязична книга, на английски двоязична книга спрямо левелите, както и на руски, както и на италиански, на немски, на... така и да си изберете 5 езика, примерно български език да е 5 език. Тоест аз съм 0 спрямо 5 езика, защото не ги знам професионално. I don't know the professional the English, C1, C2, and Italian, and French, and Deutschland, and German, and Russian. This is normal. Because I have no free time. Because you make something to repeat, to creating, to remember. I speak now English. To remember 5 language, to have level B1, B2, B2, B1. I explain with the different voice, different choice. Това означава да имаш доход спрямо нещо си и да съм ми дал отговорите, защото трябва да си търсач. Търсач какво означава? Търсач означава да намериш точната книга, да ти е полезна спрямо времето ти
И дойде времето, на времето, че времето не се е променило, само се променят хората, защото когато гледат нещо отрицателно, трябва да се запълни мрежата с нещо положително. Ето точно за това ви обяснявам нулев популярен маркетинг с нула. Означава положително нещо да не гледате отрицателно, да ви се променя психиката и психологията в мозъка, но вече за психиатъра е друга оценката. Това е което мога ви кажа, защото е с медицинско образование. Аз съм с икономическо. Там е разликата. Образованието, защото докторите имат 10, 5, 10, 15 години опит. Аз имам 10, но мога да ви кажа, че анимация, компютърна игра, която е съчетана от калкулатор, дневник, акаунт, счетоводство, дневник и анимацията, 5, мога да създадете една компютърна игра. Но трябва да се научите и да правите компютърни програми задължително на минимално ниво. Това, което мога да ви кажа, с условия. Но игра, какво означава? Игра означава да правите една разлика. Сега ще обяснявам за игрите, компютърни игри и анимациите. Каква е разлика между анимация, компютърна анимация, игра и анимация.